Здравейте, приятели! Не сме се виждали отдавна. Отново започваме да представяме нашите рецепти на кулинарните вълшебства на мама. Днес съм решила да направя за вас една разядка с авокадо, варени яйца, крема сирене, майонеза и малко зехтин. Необходимите продукти са 2 авокада, 3 сварени яйца. Вие може да сложите и повече, според това колко души ще имате на гости или колко е голямо вашето семейство. Една кутийка крема сирене, сок от 1 лимон, както и кората от лимона. А тук има 2 щипки сумак. Сумак е една подправка източна, която може да бъде намерена в арабските магазини. Сол и започваме с почистването на авокадото. Авокадото може да се нареже на ситни парченца, да се намачка с вилицата или да се пасира. В зависимост от това каква консистенция искате да има разядката. Аз реших да пасирам авокадото за по-кремообразна консистенция. Прехвърлям го в купата, в която ще смесвам, и най-напред ще изсипя лимоновия сок и лимоновата кора. Лимоновия сок ще попречи авокадото да стане кафяво. Прибавям крема сиренето, 2 лъжици зехтин. Ако ви се стори, че е малко, може да добавите след това още една. Добре. Ако решите всичко преди слагането на яйцата, които са нарязани на купчета, можете да смесите в блендера. Добавям една щипка сол, следва майонезът. Можете да направите разядката с майонеза, която е с по-нисък маслен състав, т.е. с лека майонеза. 1-2 супени лъжици. Прибавям сега и сумака. По желание може да добавите и пресно смлян черен пипер. И следва да нарежа яйцата и да добавя и тях. Избрала съм този прекрасен патладжан, изработен от керамика Мира Арт, в който ще сервирам моята разядка. Смятам да украся разядката с малко зърна от нар и за да ги извадя от кората, почуквам с ножа. Те ще придадат красота на разядката и свежест, когато я хапнем. Може да се хапва с крекери, препечени филийки или просто така. Разядката с авокадо и крема сирене стана прекрасна, в същото време е и много вкусна, така че ви предлагам да я пробвате. Харесайте видеото, абонирайте се за нашия канал и до нови срещи. Едно палче нагоре и ще се видим отново с още по-вкусни предложения.